Здравейте хора! Миналата седмица направих клип за това как най-добре да избираме видеокарта за нашия компютър, в зависимост от бюджета, който имаме, резолюцията, на която смятаме да ги ползваме и също така игрите или другите приложения, за които смятаме да използваме тези видео. Карти. Това предизвика много въпроси относно ботълнека и относно съчетанията между видеокарти и процесори и макар да се спряха за кратко и на този въпрос в предишното видео, днес мисля да го разгледаме в по-големи подробности. Нека да видим кои са най-подходящите комбинации между видеокарти и процесори в различните категории като цени, резолюции и така нататък. При всички положения обаче има едно място подходящо за избор на хардвар и геймърска периферия – и това са моите партньори от Yon Computers. Може разбира се да ползвате код за стъпка AndroVlog за целия сайт на Yon Computers. И така започваме с бюджетния клас и разбира се резолюцията в този случай може да бъде само една, това е Full HD. В миналото видео ви препоръчах какте RX 6600 на Radeon и RTX 3050 на Nvidia, едната е под, другата е малко над 500 лева и двете са най-ефтините 8 гигабайтови карти на съответния производител. С какво може да ги комбинираме? Процесора, който веднага ми идва на ум е Ryzen 5 5500, който е перфектният бюджетен процесор и идва на цена от само около 200 лева. Почти идентичен е и 5600, който е малко по-скъп, но и двата процесора стават. Има една подробност. Това е старата 5000 серия процесори на AMD. Това означава, че ще използваме по-ефтините DDR4 памети и по-ефтините дъна от старото поколение, което допълнително допринася за ценовата ефективност на нашия билд. Тук дори си позволих да направя една примерна комбинация на процесор Ryzen 5 500, видеокарта RX 6600, бюджетно AM4 дъно с чипсет B550 и 2 по 16, общо 32 гигабайта памет за малко под 1000 лева, което всъщност е доста добро постижение, ако се замислите. Тук съм дължен да ви предупредя за нещо. Тази комбинация, която ви показах, наистина е най-оптимална от към цена. Но нейният недостатък идва от факта, че залагаме на старата AM4 платформа на AMD. Това означава, че сме доста ограничени от към възможности за бъдещ апгрейд. Те могат да дойдат само под формата на процесори от 5000-та серия и DDR4 памет. За сравнение, новата AM5 платформа ще поддържа и следващото поколение Ryzen процесори 8000-та серия, която в момента предстои да излезе. И ако от AMD си спазят обещанието, би трябвало да се поддържат даже всички процесори, излизащи до 2025 година, т.е. още една година напред в бъдещето. Затова преминаваме към следващата комбинация, която бих ви препоръчал. Тя включва хардуер за върхово представяне на резолюцията Full HD. Като видеокарти на първо място бих препоръчал RTX 460 и RX 7600. И двете са 8 гигабайтови. Процесорът, който най-добре би се комбинирал с тях е Ryzen 7600X или ако искате да сте малко по-економични, може и 7600 без X който е 65 ватов и идва с токов охладител. Предимството на тези процесори, освен че са по-силни очевидно от 5500, е, че стъпват на M5 платформата, което означава, че след още едно, а може би след още две поколения процесори, вие все още ще може да апгрейднете с по-нов процесор, без да сменяте дъното и също така без да сменяте оперативната памет, която ще продължи да си е DDR5 още много дълго време. Ето за това слагам едва на второ място, като препоръка интелския Core i5-14400F. Той също не е лош избор и ще се комбинира отлично с тези две видеокарти, но сокет LGA 1700 на Intel е в своето последно поколение. Така че след една-две години, като излязат по-новите процесори и искате да апгрейднете, вече ще трябва да си купите и ново дъно. И това е в сила общо за всички интелски процесори, които ще споменем в това видео. В категорията на 2K гейминга изборът е може би най-оспорван. Започвам с ефтините варианти. Това са RTX 4060 Ti 16 GB на Nvidia или това, което по-скоро бих препоръчал RX 7700 XT на Radeon, която е 12 гигабайтова обаче. Тези карти са около или малко под 1000 лева, което е така да го кажем входното ниво за 2K гейминга. По ефтината 4060 Ti, която е 8 гигабайтова, според мен е твърдо в категорията на Full HD Картите, тъй като паметата просто не е достатъчна за по-високата резолюция. Като процесори с тези две карти бих се спрял на Ryzen 5 7600X. Бих казал, че той е отличен процесор за това ниво. Ако искате да спестите малко, отново имате варианта на същия процесор без X версията, който просто има с една идея по-нисък клок и работи на 65W, което означава, че идва с токов охладител, т.е. Ток, може да спестите допълнително и от цената на охладителя. Альтернативата на Intel е Core i kf един от най-добрите геймърски процесори от среден клас, който много пъти съм препоръчвал. Недостатъкът е по-високата цена в сравнение с 7600X, около 200 лева е разликата. И също купете го само ако смятате да го пазите за дълго време, което всъщност е възможно. Причината е, че това е последното поколение, както казахме, поддържано от сегашните дъна, така че ако планирате да го смените в скоро време, няма да можете толкова лесно. Във върховата категория на 2K Gaming влизат две карти, които наскоро тествах. Това са RX 7900 GRE и RTX 470 Super. Аз бих добавил и RX 7800 X, тя е много подобна на 7900 GRE и двете са 16 гигабайтови, може да изгледате видеото, в което нагледно сравнявам тези карти. Като процесори, които може да съчетаем с тях Core i7-14700KF, геймърската i7 на Intel. Много силен процесор, особено за игри. От страна на AMD бих препоръчил един от най-бързите геймърски процесори Ryzen 7 7800X3D. И ако геймингът не е основният ви фокус, бих ви препоръчал не 3D версията, т.е. само 7800X на същия процесор. Също така, като по-бюджетна альтернатива, бих препоръчал Ryzen 7 7700X. Тук спестявате около 100-150 лева. И сега идва един интересен момент. На резолюция 4K, която остана да разгледаме, бих препоръчал същите процесори, Ryzen 7 X3D и Core i7-14700KF, защото те ще са напълно достатъчни за да ги ползвате с картите RTX 4080 Super или Radeon RX 7900 XTX, които биха били моите препоръки за тази резолюция. Ако имате нещо друго ново, например да ползвате компютъра за рендеринг на видео, за стрим, за други задачи, където допълнителните ядра биха могли да ви бъдат от полза, тогава разбира се, може да качите на върховия клас процесори, например Ryzen 9 7950X, може да е и даже X3D, ако искате, или в случая на Intel, това е Core 9 14900K. Последните два процесора са подходящи и за ултимативното съчетание с картата RTX 4090 ако бюджетът, разбира се, ви позволява да дадете над 4000 лева само за видеокарта. След като разгледахме най-подходящите комбинации от съвремени процесори и видеокарти, редно е за пореден път да се спра на въпроса за Боталнека, който продължава да е причина за объркване и след последното ми видео получих много въпроси относно това. Основна причина за притесненията на много хора е това, че те искат да си апгрейднат видеокартата, като на първо време запазят до сегашния си компютър. Това е много често срещан случай. Това е напълно разбираемо, защото хардуер е скъп и не винаги имаме възможността да купиме наведнъж цяла чисто нова конфигурация. За съжаление това, което забелязваме, е, че много хора са прекалено притеснени и прекалено вторачени в ботълнека и това може да им изиграе лоша шега. Например, получавам съобщение от типа тази карта, която съм си избрал, ще има bottleneck с процесора ми, дали да си вземе по-слаба карта, защото тогава няма да има bottleneck. Този начин на мислене всъщност няма никакъв смисъл, защото при всички положения вие ще сте по-добре с по-силна карта, дори тя да има някакъв процент на bottleneck спрямо настоящия ви процесор. А пък след време, вие така или иначе може да подобрите цялата си система и тогава ботълнека ще отпадне. Ще се опитам най-бързо и просто да иллюстрирам какво представлява ботълнека. Ето ме мен, играйки на компютъра. Впрочем, много хора ме питаха за името на тази игра. Това е Ace Combat 7 Skies Unknown. Ако, хипотетично, картата ни е способна да генерира, да кажем, 100 кадъра в секунда на дадена игра, и процесорът ни е способен да обработи тези 100 кадъра, така че в крайна сметка на екрана си аз да виждам тези 100 кадъра в секунда, то ние нямаме ботълнек. Имаме 100% от възможното представяне на картата. Ако обаче процесорът ни е по-слаб и не може да поеме и обработи всичките 100 кадри подавани от видеокартата, а да кажем аз получавам 94 кадъра, то значи имаме 6% ботълнек. Това не означава, че компютъра ми ще експлоадира. Не е някакъв конструктивен проблем, който да ни притеснява. Спокойно може да си караме по този начин, но просто трябва да знаем, че не получаваме 100% от възможното представяне на нашата видеокарта. Няколко думи за bottleneck калкулаторите в интернет, най-популярният от който е този на сайта PCBuild и аз често пъти го препоръчвам, когато някой ме пита. Този калкулатор ви дава възможност да зададете процесор и видеокарта, както и резолюция на която ще се ползва. Ако ви интересува гейминга, отбележете Graphic Card Intensive Tasks. И калкулаторът ви показва колко процента bottleneck може да очаквате. Колко точен е този калкулатор, не си представяйте, че той е 100% точен, но ви дава един много добър ориентир за това какво може да очаквате и кои съчетания между процесор и видеокарта ви дават bottleneck и кои не. Защо имаме различен bottleneck на различните резолюции? Например, може да имаме 20% bottleneck на Full HD, 12% на 2K, и на практика никакъв bottleneck на 4K, както се вижда при комбинацията от Ryzen 5800X 3D и Radeon RX 7900 XTX. Това беше един въпрос, който един от вас ме попита. Защо имаме този феномен? Това е защото на по-ниска резолюция такава карта като 7900 XTX може да генерира толкова много кадри, че процесора не може да и насмогне и имаме все едно си го представете 20% загуби. На 2K вече логично картата може да рендърне по-малко кадри, както наблюдаваме във всеки един тест, който правя на видеокарти. Но все още повече отколкото процесора може да поеме и на 4K вече картата генерира такъв брой кадри, който на 100% могат да бъдат обработени от процесора и затова в този случай имаме 0% bottleneck. Същото ще бъде в сила и за по-леките и по-тежките в графично отношение игри. При по-леките ще имаме по-висок процент на bottleneck, просто защото картата може да генерира повече кадри. Ами хора, надявам се, че сме изяснили доста от въпросите относно комбинирането на процесори и видеокарти. Ако сте пропуснали предишното ми видео, където говоря обширно за това как да си избираме видеокарти за нашето PC, може да цъкнете видеото ето тук. А с вас ще се видим отново съвсем скоро. Чао, чао!